Готви ли се Беларус да влезе в Украйна? Този въпрос излезе на повърхността последно време и става все по-популярен. Причината да застигнем до подобен въпрос е това, че Беларус е струпал танкове на границата с Украйна. Преди да започна с анализа, искам да ви призова да се абонирате за канала и също така да благодаря на всички, които вече са го направили. Сега, освен танковете по границата с Украйна, според информация от беларуска страна, забележете, има освен танкове, ракетни системи за залпов огън, системи за противовъздушна отбрана и инженерно оборудване. Освен това е регистрирано и присъствие на наемници от бившата частна военна компания Вагнер. Сега, преди да започна и да разгърна всичко останало свързано с тази тема, ще ви дам двете паралелни гледни точки, които вървят сега в момента. Едната е, че нещата са точно такива и че има реална опасност Беларус да влезе в Украйна. Другата е, че всъщност това е блъф на Лукашенко. Интересното е, че и двете мнения вървят из украинските информационни платформи, като дори самите управляващи в Украйна излагат и двете гледни точки, което говори за мен, че и те не са наясно точно какво се случва. Сега, едно от изявленията на украинското правителство е следното. Провеждането на учения в граничната зона и в непосредствена близост до атомната електроцентрала в Чернобил създава заплахи за национална сигурност на Украйна и световната сигурност като цяло. Призоваваме служителите на Република Беларус да не допускат трагични грешки, за собствената си страна под натиск от Москва и нейните въоръжени сили, да спрат неприятелски действия и да изтеглят войските си от държавната граница на Украйна на разстояние, превишаващо обсега на поразяване на огневи системи, налични в Република Беларус. Министерството на външните работи увери, че Украйна никога не е предприемала и не планира да предприема неприятелски действия срещу беларуския народ. Това е едно от нещата, с които излязоха от украинска страна. Това, разбира се, е едно съвсем нормално предупреждение, нищо кой знае какво, така много формално дори бих казал. Мен и прави впечатление най-последното, което се казва. Украйна никога не е предприемала и не планира да предприема неприятелски действия срещу беларуския народ. Аз мисля, че това се подразбира при положение, че от едната страна воюваш с Русия. Това в крайна сметка е така пак в политкоректното говорене и нищо повече. Неща, които се подразбират, но явно са почувствали от украинска страна, че трябва да ги кажат, да съществуват чисто формално. Какво още казват украинците? Предупреждаваме, че в случай на нарушаване на държавната граница на Украйна от страна на Беларус, нашата държава ще предприеме всички необходими мерки, за да осъществи правото на самоотбрана, гарантирано от устава на ООН. Освен това, всички концентрации на войски, военни съоръжения и маршрути за доставка на територията на Беларус ще бъдат законни цели за въоръжените сили на Украйна. Тук трябва да си говорим честно, има ли ресурса Украйна да направи нещо подобно? Аз честно казано мисля, че това е блъф, защото, както казах преди малко, Украйна не може да се отвори друг фронт, сериозен, освен това сега, което виждаме в Курск, с друга държава, тук дори нали не говорим за Русия, и да води още едни военни действия при положение, че толкова уредя жизнения ресурс на Украйна. И при положение, че се разчита само на западната помощ. Въобще не мисля дори, че това решение да направят нещо подобно вече в техни ръце, ако някога въобще откакто е създадена Украйна в модерната история, ако някога въобще тя имала правото да прави подобни маневри. Иначе от беларуска страна Лукашенко казва, че е разположил една трета от армията на въоръжените сили на Беларус. Това на мен ми говори следното. Бях казал в предни видеа, че Беларус ще се намеси тогава, когато види, че нещата така се изясняват. Затова това, което аз мисля, е, че тази една трета, приемаме, че е така, тази една трета, за която Лукашенко говори, тя ще стои на границата и просто ще чака. Това е, което аз мисля. И няма да се впусне в някакви рискови маневри, поради простата причина, че, както съм казал и преди, ще се отвори от запад и ще даде шанс на натовските държави да направят настъпление, защото едно настъпление срещу Русия, едно на ръка и НАТО очевидно не смее да го направи открито, но срещу Беларус това вече е друго и тогава ще бъде, разбира се, обявено, че по този начин защитават мира и така нататък. Защо не са го направили до сега спрямо Русия, разбира се, ще се прескача, но това ще даде предпоставка на НАТО да влезе в Беларус. Тогава това от своя страна по всяка вероятност ще активизира Русия и наистина вече се досещате какво може да се случи. Затова аз мисля, че Беларус ще останат на своите граници до момента, в който едва ли не са седнали вече на масата за преговори с Съединените щати и Русия. Иначе каква е предпоставката за това нещо да се струпват беларуски войски на границата? Предпоставката е, по думи на Лукашенко, че
Украина са изпратили 120 000 свои войници именно на тази граница. Тук разбирате вече, че почва да се обвиняват едни други. Белорусите обвиняват украинците, украинците белорусите. Това е старо колкото света. Беше така и по отношение на тази война сега, която е в Украина. Общо взето, всъщност, която е война да вземете, вие ще видите, че всеки обвинява другия. Къде е истината? За момента няма как да знаем, но просто ви свеждам какви са предпоставките за един по-голям проблем на това, което виждаме в Украина. Същевременно Украина казва, че не е забелязала увеличаване на белоруските войски на границата и нарича изявлението на Лукашенко риторика. Тоест това е нещо, което тотално контрастира с първите цитати, които ви дадох, но това също е становище на украинската държава в момента. Тотално коренно различна и според мен там най-вероятно по някои параграфи относно тези изявления може би дори не върви диалог. Тоест чудят се каква позиция да вземат. Един път Лукашенко блофира, другия път Лукашенко е с една трета от армията си на граница, точно както казва. Според мен тук още не са се консултирали с Съединените щати и всеки бърза да говори, но тогава, когато Съединените щати излязат с конкретно становище по този въпрос, тогава вече и Украина ще заеме една по-съществена позиция по въпроса. Иначе в крайна сметка това струпване на украинските войски на границата е очаквано, защото неведнъж се е говорил за разделението на Украина и Беларус ще иска да има част от всичко това. Русия ще иска Беларус да има част от всичко това и честно казано не знам какво точно ще остане от Украина, защото много станаха желаещите да вземат нещо от Украина. На практика лицемерието на натовските държави в лицето на Румъния, на Полша, дори една Унгария, макар че нейната позиция е доста така стегната по отношение на тази война, дори тя, която също е в НАТО, сами знаете за нейните претенции към украинските територии. И имаше в началото на войната, може би няколко месеца след като тя започна, не мога да следя кой, но някой беше казал, че от Украина ще остане Киев и околността. Ако приемем, че всичките се намесят и дръпнат по нещо от Украина, т.е. нейните съседи, сами разбирате, че ще се случи точно това. Сега в момента доста хора така, това е мое лично мнение, всеки има, разбира се, право да вижда ситуацията както прецени, но се заблуждават с това, което се случва в Курск и считат, че това ще бъде някакъв пробив. Напротив, когато Украина прояви някакъв по-голям интензитет на бойни действия, след това страда, тъй като трябва да се възстанови от загубите, които е приела, това беше и по отношение на контрнастъплението. Това беше и в началото, когато също се оказваше така съпротива. Всички знаем, че това, което се случва, е по този начин, защото Русия не хвърля цялата си мощ напред. По една или друга причина, казал съм и в предни видеа, да не отварям различна тема сега. Дори в крайна сметка започва да изглежда така, сякаш това с Курск е малко, така малко по-скоро като един капан, тъй като те навлизат в Курск и в този момент белоруската армия се оказва на северната граница. Сами разбирате, че колкото повече се изтегля навътре украинската, толкова повече отслабват другите граници. Така че няма да е очудващо, ако видим в един момент Лукашенко да започне да поставя условия на Украина, защото все пак в крайна сметка сами знаете за отношенията между Русия и Беларус и Русия ще предпочита част от Украина да отиде към Беларус, защото ще е под по-сигурен контрол, отколкото да остане в украинската следвоенна държава и там да не се знае пак какви военни ще има. Натовски ли ще бъдат, чужди с украински униформи ли ще бъдат, разбирате, че се отварят пак допълнителни рискове и пак се връщаме на старата тема, която поначало отвори тази война. Същото между другото е и от другата страна по отношение на НАТО. НАТО ще искат, ако успеят да се договорят, част от западната граница на Украина да отиде в натовски държави, защото по същата логика ще се контролира по-лесно, отколкото ако остане в една, пак казвам, следвоенна Украина, в която няма да е много ясно кой за какво се бори, какви цели има и от кой е повлиян и притиснат. Защото Украина, тя си беше нестабилна от 2014-та насам и без това, нито американците можеха да имат кой знае колко голямо доверие на Украина, нито пък руснаците, и в крайна сметка виждате до какво се стигна. Благодаря ви, че ме изслушахте. Ако искате да подкрепите канал, може да го направите в Patreon. Там има както платени, така и безплатни материали. Също така ще се радвам, ако се абонирате за канала, харесате и споделите видеото. Благодаря ви
и до следващия път.